Аз понеже съм седнал с по-много с смик. Виж го не разбирам да е бангочи, да виж мене тя. Бангочи да го са. Къде се закачи хора? Брато, какво искаш да поправиш, а? Да. Какво ще прием, бе? Какво това е, Коло? На мен това, на теб оригинала. Да го видим, да. Покажем се оплаши. Да го видим, да, Колич. Се оплашиш. Да видим надницата. Смока. Смок с надути сливици. Това е смок с подути сливици. Ти виждал ли си гъши такова? Какво? Гъши... Не? Гъс такова. Грецмула. Шията на това на гъсука с гнойна ангина. Там ли? С двойна ангина. Двойна. Ангина има, ангина. Ангинясал да бе. То е таковка твоето. Виждал ли си четирите шака на едно място? Не? Ти виждал ли Аз си? ти гопанам да го и като това наведеш, то лиш ги видиш. То учим да го е. Славе, не она ден ми преди